Здравейте, уважаеми зрители! Започва Автограф, предаването, което ви показва звездите отблизо. Днес ми гостува певицата, която не се нуждае от представяне, защото името й говори много. И малки, и големи са слушали и продължават да слушат нейните песни. Защото тя е от изпълнителите, които са се доказали във времето и са оставили следа. С особен чар и присъствие в българската музика. С удоволствие казвам добре дошла в Автограф на Глория. Благодаря, Галче. Много суперлативи, много нещо. Мисля, че ги заслужаваш. Искрени са, така че добре дошла. Надявам се наистина и младите хора, и така и новите поколения наистина да слушат моите песни, да заобичат и по-старите. Няма по-голямо признание за един изпълнител. Така да се случи това няколко поколения хора. Ето това е следата, която се оставя във времето. Ще се радвам и ще се надявам да се случи това. Как се прави тази следа? 20 години след началото. Познаваме толкова време с теб. Нали виждаш, всеки полага неимоверни усилия за толкова малка държава като нашата. Да бъдеш постоянно конкурентно способен, да се стараеш да даваш максимума от себе си, постоянно да надскачаш себе си, да си постоянен, да имаш характер. Така се прави. Когато виждаш и младите, и конкуренцията, как се развива, иска ти се и ти да вървиш рамо до рамо с другите, нали? Просто хубаво е това, че има така конкуренция градивна, млади изпълнители. Това само може да ни кара да вървим напред, вече по-старите изпълнители. Ти би ли подала сега в днешни дни ръка на млад изпълнител? Как? Разбира се. Това е искали питане. Аз съм вече 42 годишна. Не се притеснявам изобщо да говоря за възрастта си. Това хората го знаят. Не е нужно да се крие каквото и да било. Разбира се, всеки, който поиска помощта ми, моя съвет. Аз съм открит човек, винаги бих помогнала, винаги бих посъветвала някой. Какво толкова? За мен е чест и удоволствие да искат моята подкрепа, моя съвет. Защо не след време да продуцирам и някой? Това си е естествен ход на нещата. Ще го кажа много бавно, тази нощ напускам те. Още ли ти е забавно, като гледаме вече не изгуби ме. Нова песен имам да изпея. Извинявай, нямаш място в нея. Любовта ти просто е фалшива. Как да страдам за такива? Не ми отива. Мислиш, че в днешно време истински талантливите млади хора са малко неправдани? В смисъл такъв, че се лансират звезди еднодневки, ако мога така да се изкажа. Не знам доколко са неправдани, просто всеки, който се занимава с тази материя, трябва да има характер. Не веднъж съм го казвала, няма значение. Просто това си зависи от самия човек. Трябва да дързаеш, трябва да се впуснеш в самата схема, в самата система. Разбира се, отнема време, нали, докато разбереш кое как става. Но... Да, но ако не ти дават шанс, а се дава шанс на... Няма такъв филм, някой да не ти дава шанс. Напротив, много хора имат равен старт. Вече оттам нататък трябва да знаеш как трябва да си изиграеш картите. Ти как си знала как да си изиграеш картите преди 20 години? Като до този момент съм успяла, значи съм знаела какво да правя. На теб пък кой ти е подал ръка? На мен ми подаде ръка първо Максим Горанов, с който невероятният музикант и мой приятел, китариста на Диана Експрес, в самото начало, 94-та година, като почвах. Знаеш ли, изключително много хора са ми подали ръка. Може би защото аз съм такъв човек добронамерен, искам помощ и когато искам помощ, наистина ми се показва точният човек, с който трябва да се срещна, при който трябва да отида и нещата се подреждат като пъзел. Нямаш и на идея добротата и това да бъдеш добронамерен, каква мощ и каква сила.
Защо трябва всичко да се мъчиш да правиш на пук, на инат или пък на всяка цена? Просто следвай сърцето си, мисли повече със сърце. Чувствай т.е. повече със сърце и нещата стават. Да, но пък има много недобронамерени хора пък към теб. Това е техен С проблем. тях как се справиш? Аз нямам Те такъв сигурност проблем. Ти спъват пътя по някакъв начин. Не. Колкото и да ми го спъват, не им обръщам внимание изобщо. Изобщо не ги забелязвам дори. Аз си знам къде и какво трябва да направя, по какъв начин да следвам моя път, моя успех, моята цел и това е нещо, което ме вълнува. Не ме интересуват недоброжелателите. Пълно е с такива България. Искам по новини, навсякъде искам се чуват само хубави неща. Ние сме за това да правиме хората щастливи. Омръзнало има вече само от лоши неща. Пускат телевизора постоянно, бълват се ушоти. Ние сме за това да ги правиме щастливи, да пееме нашите песни, да обичам да говоря за настоящето в момента и за бъдещето. Стига вече с това минало. Стига. Много са малко позитивните предавания като вашето и наистина ми е така огромно удоволствие да си говорим. Благодаря ти. Взаимно е чувството. Да. Си нощ е просто съвършена и се чувствам като преродена. Наблюдавай как от мен се обличам, времето изгубено с теб. Тази дето бях се научи как да изхвърли знака стоп от мене. Новото ми аз точно в този час почва с мен обратното броене. Още само 10, 9, 8 и ще си ядосан песен, без достъп до мен. Аз пък съм щастлива, дива, жива. Друг сега ще има моето сърце. Няма как да не си поговорим за тези 20 години, нали, които вече са изминали. Да. Ето, пак ме връщаш назад. Не те връщам. Предстои да отбележиш тези 20 години с поредния ти, кой подред концерт? Четвърти Самостоятелен. самостоятелен в НДК. Да, всъщност миналата година направих 20 години, откакто работя само с Пайнер. Тази година са 21 вече. Иначе преди това имам още малко стаж. Много се вълнувам и го очаквам с огромно нетърпение този концерт на 30 септември. Направо искам да се събудя и вече да е дошло времето. Какво ще се случи? Само хубаво. Какво може да се случи? Само хубави неща. Концерта го правя единствено и само за моята публика и за хората, които са ме подкрепили, които са ми помагали през всичките тези години и да знам, че те го заслужават. Трудничко ми беше въобще с организации, с спонсори, обаче си казах не, ще го направя. Каквото и да се случи и просто, не знам, нещата се подредиха. Знам, че си се допитвала до фенове какви песни да включиш в спектакъла. О, да. Ами, края на краища, това са техните любими песни. Да. И за мен е изключително важна техния подбор. Разбира се, аз имам представа, нали, знам много добре как минават моите участия, въобще кое как се случва, на кои песни избухват, как да направя градация. Какво казаха феновете? Кои песни са фаворити? Изключително много песни. Много песни. Ако бях се родила река, За добро или зло, Ненаситна кралица, Уморих се от теб, Облачеле бяло, много любими така фолклорни песни имат. Песните с моите дуетни половинки на песни като Не сме безгрешни, Жените са цветя. Повече от 50 песни. Мисля, че ще се опитаме да включим в този концерт. Разбира се, че ще има спектакъл. Да, ще има и доста миксове, защото няма как да се изпеят толкова песни, но ще се постараем наистина да протекат нещата по най-добрия начин и максимален брой песни, любими свои песни, хората да чуят.
Кого ще видим заедно с теб на сцената? Всички мои дуетни партньори ще се качат горе на сцената. Това са Тони Дачева, Азис, Ники Славеев. Повечето, разбира се, от дуетните ми партньори. С Симона, моята дъщеря, ще изпееме. Някои неща все още така не е ясно. Може и нещо ново. Не знам. Добре. Не знам още, но просто аз повече се вълнувам от всички фенове, отколкото може би те. И не знам как ще го дочакам. Ще имаш ли бенд? Разбира се, че ще имам бенд. Поканила съм за тази цел Дани Милев бенд. За първи път ще работя с него. Много огромна част от песните ще бъдат с бенд, да не кажа всички, с изключение само на фолклорните. Но няма как, те са си поп формация, няма как да ги свирят, но и така и фолклорния сет също ще бъде много интересен. Все още уточняваме цялата концепция. Рано е, 4 месеца преди концерта. Има време, умишлено го обявихме така по-рано, за да могат и хората да си направят своята преценка, кой ще може да участва, кой не, защото все пак сега им предстои летния период, летния сезон. И всяко нещо се подрежда, полека-лека. Дани, радвам се, че отново се виждаме. Привлечен си за поредния много голям проект. Този път певицата обаче Глория. И на мен е много приятно, здравей. Колкото повече се виждаме, толкова по-близки да ставаме. Така е. Да обсъдим някои неща за кралиците. Но това е друг разговор. Много съм щастлив, че ми се падна късмета или се случи така, че Глория ме покани да направим заедно концерт. Аз не смятам, че лично за себе си, че това е нещо, което ме хвърля в небесата, или по-скоро подхождам професионално и разсъждавам, че трябва да свърша работата, както винаги съм се стремял. И от сега почвам да изказвам благодарности за Глория, че е изключително целенасочена, много точна в отношенията. Тя е първата, аз няма да говоря конкретно за разни неща, но тя е първата, която искаше да подпише договори, всичко предварително, преди да е направила заявка, че ще пуска билети и така нататък. Което аз в България обикновено не се работи с договори много конкретно, работи се в някаква степен и така много ми е приятно, защото това гарантирано ми гарантира и на мен и на нея, че тези неща, които сме се договорили, ще се случат. Поне като желание, като подписани уговорки. Знаеш, че на нея отдавна и се носи славата, че е изключителен професионалист и много точно в отношенията си с хората. Аз не я познавам добре. Аз още доста от хората и в този бранш и в другите браншове ги познавам покрай моите многогодишни участия в телевизионни предавания и се познаваме горе-долу при гостувания, при някакви разговори, при някакви общи свързани с предаването неща. Определено явно тя е много точна и много така ясна в взаимоотношенията си. Той личи и по кариерата, която е направила. Между другото, това, за което я поздравявам и това, което пожелавам на всички, не е много важно колко бързо ще избухнеш на екрана и на небосклона, говоря. Не е толкова важно да се качаш на звездолет и да ръсиш звезден прах наляво и надясно. Най-трудно е творческото дълголетие, което смятам, че тя го е постигнала и аз за себе си се стремя за такива неща, защото какво от това, като си много известен за 2 години и после никой не те знае. И така. Кое те привлече за това да приемеш да работиш с нея? Все пак името Глория говори много. Това ли беше първото? Ние сме се засичали някъде по някакви участия, работили сме заедно. За мен е поредното предизвикателство да правя концерт голям, да събирам голям бенд за някой изпълнител. При положение, че тя, между другото, нейният репертуар е доста интелигентен и доста интересен и импонира на моето усещане за това, че трябва да се прави балканска музика. Това, което съм го казал неведнъж и отново ще го кажа, че ние
В никакъв случай няма да направим по-добре английска музика от англичаните или американска музика от американците. По-скоро ние сме родени тук в този регион и няма нищо лошо да се стремим към това, което изконно ни се е случвало с раждането ни и с слушането на първата музика, която чуваш, поддочуваш от някъде. И в тази връзка предпочитам да мисля и да правя балканска музика. Аз много харесвам и съм го казвал много пъти, много харесвам и Желко Йосимович с голямо удоволствие отидох на концерта му тук в зала 1. И Владко Стефановски, и много гръцки изпълнители, и турска музика, и румънска музика, и всякаква балканска музика, която се е смесила между другото, и в България ние не правим някаква много по-различна музика. Като мисъл, говоря като мелодични линии и така нататък. Така че, боже как се отклоних. Така че, Глория представлява за мен така един нов ход, едно ново решение, една нова така летва за прескачане. Говоря като репертуар и като стилистика. И съм супер така удовлетворен, че ще го направим заедно. Какво подготвяте заедно? Хайде издай малко. Няма да обявяваме, че ще имаме брак, сигурно се. В интерес на истината вече имам някакви изпратени... То разбира се, тя ще си избере песните, за които ще си реши да участват, все пак това е юбилей. Вече получих едни списъци с едни песни и чакам да видим дали ще останат всичките те или ще понамалеят малко. Ще бъда на различни части концерта, не мога да издавам това, нека тя да си разкаже, защото все още го мислим, но публиката в никакъв случай няма да изгуби своето очакване и няма да пропусне това, което очаква да види. Ще има и гости, които са и гости в песните. Бенда ще бъде отново голям с бек-вокалисти, с Венко на барабаните и така нататък, и така нататък. Така че надявам се отново да направим някакво удоволствие в почитателите и да чуят по различен начин тази музика, която е правена и преди години, в които не е имало така, както сега се правят едни доста по-тежки и сложни аранжименти, но ние ще го направим на живо и ще бъде много красиво. Ах, очите ти са ненаситни, пак разменят с мен погледи магнитни, пак изпиват ме с парещо мълчание. И душата ти е ненаситна, да, усеща как тръпна беззащитна, тук до теб на устни разстояние. Искам да съм лошата, носи ми под кожата, не, как да кажа, искам да съм първата, от която нямаш да мога да ти устоя. Искам да съм лошата, носи ми под кожата, не, как да кажа, искам да съм първата, от която нямаш да, с тебе знам ще изгоря. Само преди броени дни не предложи 3 чисто нови песни. Разказвай какви са те. Двете песни са по моя музика, т.е. половината от едната музиката е моя, другата половина е на Симона Загорова. Мони така много ми помогна с мелодията и просто се допълваме. Когато аз започвам да те наникам нещо и да измислям, тя го продължава. Точно по този начин работихме и с баща и страшно много се допълвахме и не един или два хита сме направили. Циганско сърце и Слънчице мое и Носталгия. Такъв усет има и Симона, нали, за въпросната песен, за която говоря. Защо да го няма? Тя дъщеря на баща си, крайна сметка. И дъщеря на майка си. И така, изключително запомнящи се мелодии ми се сторята и си казах, защо не? Давай да ги правим и като аранжименти и всичко много бързо се организираха нещата и затова като че ли толкова бързо много хубави неща се случиха покрай мен, защото или стават, или не стават. Сега желязото се кове докато е горещо, нали знаеш? Няма какво да се губи време. И така ги реализирахме за кратък период от време и трите песни. Вече споменах за двете, които са по моя музика и участие на Мони, а третата е по музика на Калин Димитров. Аранжиментът също е негов. Песента, която Калин Димитров ми написа, се казва "Прегърни ме" и
много интересна като симбиоза между, как да кажа, между аранжимент, между мелодия. Доста по-комерциално звучат и трите песни. Това съм го направила, разбира се, умишлено. Не исках песните да са бавни, мудни, някакви такива, които съм пяла до този момент и то не веднъж, но все пак сега предстои лято. Хората искат да се забавляват, предстои концерт и мисля, че много ще се харесат. В едната песен, която се казва "И свирете нещо ударно", чиято музика е моя, специален гост ми е Гъмзата. Благодаря му за прекрасния тромпет, който направи. И песента е ударна, наистина, и затова сме я кръстили "И свирете нещо ударно". Има така много интересни речитативи, готин текст. Разбира се, и трите текста на песните са симбиоза между мен и колаборация между мен и между Марията Ангелова. Отново Марията Ангелова. Да, знаеш, че идеите ги давам аз и после вече изписвам. Да, тя доразвива и казва със свои думи това, което аз съм искала да кажа. По-добре замълчи, аз не съм от вчера, както знаеш, не замазвай с лъжи моите очи, да съм вярна до край и да спиш с която пожелаеш. Уморих се, знай, слагам точка и край. Цигани за мене и свирете нещо ударно. Кой е той, коя му е в ръцете, все ми е едно. Цигани, свирете ми, свирете, чак до сутринта. Тая нощ кръвта ми запалете, искам да горя. Тази песен, за която стана въпрос преди малко, чиято мелодия е 50 на 50, моя и на Мони, се казва "Като буря". Между другото, тази мелодия сме я измислили още преди 1 година и половина. Имах съвсем други идеи за тази песен, но по една или по друга причина нещата така малко се осуетиха и като че ли нещата наистина, когато си им дойде времето, тогава се появяват. Не е трябвало тогава да я правя и да бързам. Сега звучи вече много по... Мисля, че ще се разцепят дискотеките с тази песен. Защо "Като буря"? Да не би това да е някакво олицетворение на твое състояние? След дълго затишие пак ще забравя за всяко приличие и пак ще вляза в твоята кожа като зараза. Или "Като тогава", нещо такова беше. Мисля, че имат много хитов потенциал. Както казах, звучат доста комерциално. Надявам се бързо да се възприемат и хората наистина да ги харесат, защото в края на краища последната дума имат феновете и публиката. Ние можем много да си харесваме нещата, но много искам да чуя тяхното мнение и нямам търпение да видя реакциите им. Също така в тази песен пък със специалното участие на Спас Лазаров, затова неща за първи път работя с него като ко-аранжор. Той помогна много и аранжиментът да звучи по малко по-различен дори и за мен начин, но пък много лесно и бързо възприемчив за това, което се случва по дискотеките и това, което искат младите хора. В никакъв случай не съм отстъпила от себе си, но се получи интересна комбинация между няколко музиканти, един си има един стил, другия негов и така контрапункти от единия до другия край. Също така песента, авторската песен на Калин Димитров, която се казва "Прегърни ме", имахме една идея да развиеме аранжимента, да е по-умерен, да е с по-такова средно темпо, да бъде типичното звучене, като че ли за мен и за Калин Димитров, но той реши и в един момент да прави остър завой и отново потърси помощта на Спас Лазаров. Той вкара доста така от което според него смята, че ще има по-хитовия заряд, по-комерциално ще звучи. И мисля, че не сме сбъркали. Дай Боже. Твоята прегръдка ми е най-спокойно и щастливо и не искам да поглеждам повече назад. Няма да допусна
навече никой със сърце фалшиво да отнеме най-доброто нещо в моя свят. Помня как преди теб бях привикнала към рака, помня как заживях без илюзии. Казвах си, че в нощта ето никой не те чака. Изведнъж в моя свят ти се появи. Прегърни ме, прегърни и кажи това ще мине. Погали косите ми, сякаш съм дете. Пише го в очите ти, че любов е твоето име. Всичко имам, знаеш ли, щом те имам те. Какви са ти впечатленията от нея, чисто на снимачната площадка, в работна атмосфера, защото виждаме бенда да участва в последните и видеоклипове, които се появиха буквално преди броени дни. Каква е тя там? Ами много подредена. Много подредена, с много точна визия какво се прави, защото за мен думата визия точно това значи да виждаш какво да правиш, а не визия, защото това не е визия. Както и да е. Тя беше много неясно колко песни ще успее да направи, защото ние бяхме решили да направим още една и в някакъв момент тя прецени, че не е нужно да прекаляваме. Защото целият екип стоя там от сутринта от 9-10 часа до по някое време. Ако е някой друг, ще се опита да изнасили до край, и така са подредени осветление, камери и така нататък, хората са там. Тя доста, за мен странно реши да се откаже от тази последна песен, което пък е правилно. Защото един човек не може да излезе много часове в един ден и да изглежда добре и на камерата, и камерата да го обича както нормално. Изключително точно, абсолютно каквото се бяхме оговорили, в колко часа да почнем, в колко часа да свършим. Защото съм работил с много хора, някои закъсняват с много часове, познаваме ги, няма да казвам имена, идват съвсем не в час, недоспали, няма такова нещо. Тя е като войник, въпреки тази дума за жена не стои много добре, защото не знам на женски род как е войник. Но тя е кралица, със сигурност, в смисъл. Няма да сравнявам какво съм правил преди за други изпълнители, защото не е коректно. Изпитвам изключително удоволствие, защото всеки има различен свой темперамент, различен поглед, различна стилистика на песните, различни аранжименти, различно отношение, различен изказ, ако щеш. Което е много интересно, защото това са различен космос. И на мен ми е много приятно да комуникирам. Певици, обичам ги. Какво би казал сега и какво би пожелал на Глория? Ами да е жива и здрава. Аз си написах тези дни, когато тя имаше рожден ден, някакви неща. Да е жива, здрава и да продължава да прави това, което прави и да продължава с творческото дълголетие, което ми е най-важно за нея, защото тя има своите качества, има своя прекрасен топъл глас, има своята прекрасна артикулация, изключително женствена, въобще всичко си наред. Така че да продължава същия дух. Късно ни е да играем